Влизате в Грузия. Дали съм първият черен в Грузия? Окей, ето един добър въпрос. Какво бихте предпочели? Да сте бездомник, но имате 5% шанс да наследите 200 декара лозе и една ешкласа, или да ще жиш през 2005, което значи, че вече сте имали доста хомосексуални връзки и си бил ледена кралица. А ако си бездомника, има ли къде да спиш или... Брат, на улицата си спиш на земята. А ако съм Азис, мога ли да прикрия някой от по-скандалните изяви? Не, вече всичко е по телевизията и в нета. Ама бездомник в малък или голям град? Голям, ама руше. О, не. Много студено. А като Азис, може ли никога да не съм имал брада? Поне да си мислят, че съм жена. Майна, защо искаш да оправиш Азис? А мога ли да убивам други бездомници, за да си увелича шансовете? Брат, можеш да убиеш който си поискаш. Смисъл, ти си бездомник. А аз инвалид бездомник ли съм? Да. Значи съм и инвалид Азис. Да. А аз черен Азис ли ще съм? Да, не, просто Азис си. И как така аз трябва да съм Сакат Азис, а той не е черен Азис? Расовите определения са сложни. Ако ти е такъв проблем, просто бъди бездомника. Мани го това, братле. Карай, че щеше да блъснеш тая лелка.